Когато нямаш нищо общо с карата, ама колегите ни дигат телефона, вътре вали и ще трябва да оправиш нещата. Поне временно. Ето и става, като не спазваме процедурите за изпълнение на покриви и тяхните детайли. Ето всичката вода е отдолу. Благодарение на лецичката, която спира водата от целия скат и я задържа в уламата. Забележете, телчет от такера. Дупките в уламата, пирончето и се очаква да дадем 10 години гаранция. Супер! След моята аджемийска намеса поизрязах, поосвободих уламата, положих долно парче и възстанових старите. Кога спре да вали, ще го мисля.